Настани се удобно. Приказка за вечерно слушане. Тримата щастливци. Един баща повикал веднъж тримата си сина да дойдат при него и подарил на първия петел, на втория коса, а на третия котка. Аз съм вече стар, рекал той, и смъртта ми наближава, затова реших, докато съм още жив, да ви осигуря. Пари нямам и това, което ви давам сега, не струва много. Важното е да го използвате разумно. Ако намерите страна, където подобни неща още не са известни, те ще ви донесат щастие. След смъртта на бащата, големия син тръгнал по света с петела си, но където и да отидал, петелът бил вече известен. В градовете го виждал още отдалеч по кулите, където се въртял от вятъра, а по селата го чувал да кукурига във всеки двор. Никой не се очудвал на неговата птица. Ето защо той си мислил, че петелът няма да му донесе щастие. Но най-сетне се случило да попадне на един остров. Там хората никога не били виждали петел, освен това не умели да се справят за времето. Знаели наистина кога е сутрин и кога е вечер, но през нощта, ако не спели, не можели да разберат кой час на нощта е. Вижте, рекал им той, каква горда птица. Носи рубинено-червена коронка на главата, а на нозете си има шпори като истински рицар. Ще чуете гласа му 3 пъти през нощта в точно определено време и когато го чуете за последен път, ще знаете, че слънцето скоро ще изгрее. Обади ли се през деня, времето сигурно ще се развали. Това много харесало на хората. Те не спяли цяла нощ и слушали с голяма радост как петело отмерва високо и ясно времето в 2, 4 и 6 часа. Попитали може ли да им продаде птицата и колко иска за нея. Горе-долу толкова злато, колкото може да носи едно магаре, рекал той. Нищо не е за такава скъпа птица, извикали всички и на драго сърце му дали парите. Когато се завърнал с богатството си у дома, братята му се смаяли и средният рекал. Тогава и аз ще тръгна по света да видя дали не мога да продам косата си също така изгодно. Но скоро изгубил надежда, защото на всяка крачка срещал селяни, които също като него носили коси на рамо. Ама най-накрая все пак попаднал на един остров, където хората не знаели какво е коса. Когато озреело житото, те докарвали топове насред нивата и поваляли стръковете с стрелба. Но тази работа била много несигурна. Един стрелял високо над класовете, друг улучвал не стръковете, а самите класове и ги разпилявал. А освен това стрелбата вдигала нетърпим шум. А в средния брат запретнал ръкави и започнал да коси тъй тихо и тъй бързо житото, че хората се стъписали. Съгласни били да му дадат за нея всичко, каквото поиска, и му дали кон натоварен с толкова злато, колкото можел да носи. Тогава и третия брат решил да намери добър купувач за котката си. С него се случило същото. Докато бил на сушата, не постигнал нищо, защото навсякъде имало толкова много котки, че хората се чудили какво да ги правят. Накрая заминал с кораб за един остров, а там за щастие никой още не бил виждал котка. Мишките били толкова многобройни, че просто ходили навсякъде. Хората били страшно недоволни от тази напаст, но и царя от двореца не знал как да се отърве от нея. Мишките сновели нагоре-надолу и изгризвали всичко, което им попаднало. Но ето, че котката започнала да ги лови и скоро те почти изчезнали. Хората помолили царя да купи чудотворното животно и той с радост дал на момъка толкова злато, колкото поискал. Така и третия брат се завърнал у дома с голямо съкровище. Котката се забавлявала чудесно с мишките в царския дворец, но накрая се разгорещила много и ожедняла. Спряла се, вдигнала глава и измялкала. Мяу, мяу. Всички в двореца чули този странен звук и толкова се изплашили, че избягали от двореца. На двора започнали да се съветват какво да правят. Накрая взели решение да изпратят при котката някой придворен, който да я помоли да напусне доброволно двореца. В противен случай щели да изгонят на сила. Съветниците казали: предпочитаме да страдаме от мишките. С тази напаст вече сме свикнали, отколкото да търпим този звяр, който застрашава живота ни. Един паж влязъл вътре и попитал котката дали ще напусне доброволно двореца. А котката, която била ожедняла още повече, отвърнала само: мяу, мяу. Пажът разбрал не и предал отговора на царя. Добре, рекли съветниците, тогава ще употребим сила. Докарали топове и почнали да обстрелват двореца, докато го подпалили.
Когато огън е стигнал до залата, в която била котката, тя скочила през прозореца навън, но войниците не спали стрелбата, докато не изравнили двореца с земята. Пожелавам ти спокойна нощ.